Римляни 9 глава 15 стих е доказателство, че Павел учи Божието предопределящо предознание. Сега нека да прочетем посланието на апостол Павел, който взема този текст от Моисей в Римляни 9 глава стих 17. Колко нещастно бива мъчена беседата от този текст. Тя заема всяка възможна поза, за да избегне загубата на свободната воля. В един момент тя казва: има неизбежност на следствието, но не и на последвалото нещо. В друг има воля на определяне или на знамение, на която може да се противопоставяме, и воля на предназначение, на която не можем. А в друг, текстовете, цитирани от апостол Павел, нямат сила, те не говорят за спасението на човека. На едно място Божието предознание налага неизбежност, на друго място не налага, а на друго благодатта идва преди волята, за да я направи да желае, а след това я придружава в нейното действие и я довежда до щастлив край. На един етап първопричината сама прави всички неща, на друг тя действа чрез вторични причини, като самата тя е неактивна. Нейното единствено постижение чрез това и подобни фокуси с думи е да запълва времето и веднага да скрива от погледа истинския въпрос и да отвлича дискусията в друга посока. Тя си мисли, че ние сме толкова дебелоглави и тъпоумни или толкова незаинтересовани по този предмет, както е и тя самата. Като малки деца, които се страхуват или се играят, закриват очите си с ръце и си мислят, че понеже те не виждат никого, значи и никой не ги вижда. Така и беседата, която не може да понася ярката светлина, всъщност светкавиците на най-ясните думи, използва всяко средство да твърди, че не вижда какви са фактите, надявайки се да ни убеди, че нашите очи също са покрити и ние също не можем да ги видим. Всички тези криволичения обаче показват ум, който е под изобличение, който безразсъдно се противопоставя на непобедимата истина. Фантазията относно неизбежността на следствието и на последвалото нещо беше опровергана по-горе. Нека беседата да си измисля и да продължава да си измисля, нека да си играе на думи отново и отново. Ако Бог предозна, че Юда ще бъде предател, то Юда стане предател по неизбежност и не беше по силата на Юда или на което и да е създание да действа по друг начин или да променя своята воля от това, което Бог беше предвидил. Вярно е, че Юда действаше съзнателно и не по принуда, но неговото беше Божие действие, създадено от Божието всемогъщество, както и всичко останало. Това е принцип на ясната непобедима истина, че Бог не лъже и не прави грешки. Тук няма неясни или двусмислени думи, дори и ако всички най-учени мъже на всички векове са били толкова слепи, че да мислят и твърдят обратното. Колкото и да се извърташ, твоята съвест и съвестта на всеки го бива убедена и е длъжна да изповяда, че ако Бог не греши в това, което предознава, тогава това, което Той предознава, трябва задължително да се сбъдне. Иначе кой би повярвал на Неговите обещания и кой би се обоял от Неговите заплахи, ако това, което е обещал или заплашил, не следва по неизбежност? Как би могъл Той да обещава или заплашва, ако Неговото предознание го заблуждава или би могло да бъде възпрепятствано от нашата непостоянност? Върховната ясна светлина на сигурните истини затваря всяка уста, прекратява всякакви въпроси и дава победа над хитростите на увъртането. Знаем, че познанието на човека допуска грешки. Знаем, че затъмнението не става, защото е предсказано, а е предсказано, защото ще се сбъдне. Но какво значение има това предознание за нас? Ние разглеждаме Божието предознание и ако не допускаш, че нещото, което Бог предознава, неизбежно става, ти отнемаш вярата и страха от Бога, подкопаваш всички божествени обещания и заплахи и така отричаш самото божество. Дори беседата, след като се държи дълго време и опитва всичко, накрая бива така силно принудена от силата на истината, че се съгласява с моите възгледи, казвайки: въпросът относно Божията воля и предознание е труден, защото Бог желае това, което предознава. Това е смисълът на това, което апостол Павел добавя: кой ще се противопостави на Неговата воля, ако Той има милост към когото желае и закоравява когото желае? Защото ако имаше цар, който да може да направи да става това, което желае, и никой не може да му се противопоставя, то той ще прави всичко, което желае. Така, тъй като Божията воля е главната причина за всичко, което става, изглежда, че тя налага неизбежност върху нашата воля. Така говори беседата.
Благодаря на Бога най-после за здравия разум на беседата. Къде е сега свободната воля? Но змиорката отново се изплъзва. Тя изведнъж казва: обаче апостол Павел не обяснява това. Той само смъмря противника. Кой си ти, човече, да отговаряш против Бога? Добро измъкване. Това ли е начинът да се отнасяме към свещения текст, така да полагаме закона върху нашия си авторитет от нашия си ум, без писанието и без чудеса, да, и да извращаваме най-ясните Божии думи? Апостол Павел не обяснява ли този въпрос? Тогава какво прави? Той смъмря противника, казва беседата. И това смъмряне не е ли най-цялостното обяснение? Какво беше твоето изследване относно Божията воля? Не беше ли дали тя налага неизбежност върху нашата воля? Апостол Павел отговаря, че е така. Ще покаже милост към когото ще покаже и ще закорави когото ще закорави. Не зависи от този, който иска, нито от този, който тича, а от Бога, който показва милост. Недостатъчно доволен от това обяснение, той продължава, като ни представя онези, които в името на свободната воля мърморят срещу него и бърборят в смисъл, че тогава няма полза и ние биваме осъждани не по наша вина и подобни неща. И той смълчава тяхното мърморене и неудоволствие, като казва: на това ти ще речеш: а защо още обвинява? Кой може да противостои на волята му? Виждаш ли към кого се обръща? Към онези, които, когато чуят, че Божията воля довежда неизбежност върху нас, богохулно възразяват и казват: защо още обвинява, т.е. защо Бог така принуждава, подтиква, изисква и все пак обвинява? Защо осъжда? Защо укорява? Като че ли ние хората можем да правим това, което Той изисква? Той няма справедлива причина за своите укори. Нека по-скоро да обвинява собствената си воля. Нека там да търси вината и да налага своите изисквания. Защото кой ще противостои на волята му? Кой може да придобие милост, ако това не е неговата воля? Кой може да умекне, ако той желае да закоравява? Не е в нашата власт да променяме неговата воля, колко по-малко да й се противопоставяме, когато тя желае нашето закоравяване. Чрез тази воля ние сме принуждавани да се закоравяваме, щем не щем. Ако апостол Павел не ни беше обяснил този въпрос и не ни беше окончателно уверил, че чрез Божието предознание върху нас се налага неизбежност, каква нужда има да ни се представят тези противници, които се оплакват, че на неговата воля не може да се противостои? Кой би възразил или би се съблазнил, ако не смята, че се говори именно за тази неизбежност? Думите, с които апостол Павел говори за противопоставяне на Божията воля, не са неясни. И има ли нещо неясно относно какво е противопоставяне или за какво говори, когато говори за Божията воля? Нека десетки хиляди от най-уважаваните учени да бъдат слепи и да си въобразяват, че писанията не са толкова ясни и да треперят пред трудността на въпроса. Тук имаме най-ясните думи и това е, което те казват: към когото ще, той показва милост и когото ще, закоравява. И на това ти ще речеш: а защо още обвинява? Кой може да противостои на волята му? Въпросът не е труден. Всъщност, нищо не е по-ясно дори за общоприетото мислене от това, че следният извод е сигурен, обоснован и истинен. Ако Бог предознае едно нещо, то неизбежно става, ако приемем възгледа на писанието, че Бог нито греши, нито прави грешки. Приемам, че това наистина ще бъде труден въпрос, всъщност неразрешим, ако се стремиш да докажеш заедно и Божието предознание, и човешката свобода. Защото кое е по-трудно от това да твърдиш, че противоречията и противоположностите не се противопоставят едно на друго? Че едно и също число може да бъде едновременно 9 и 10? Няма никаква трудност да се придържаш към моя възглед. Трудността се търси и се вмъква отвън, точно както се търсят и се вмъкват в писанията неяснота и двусмислие чрез изкривяване на текста. Следователно, апостолът обуздава нечестивите, които се съблазняват в неговото ясно говорене, казвайки им, че трябва да осъзнаят, че божествената воля се изпълнява чрез това, което за нас е неизбежност, и че категорично се доказва, че на тях не им остава никаква свобода или свободна воля, а всички неща зависят само от Бога. И той ги обуздава, като им заповядва да мълчат и да почитат величието на Божията сила и воля, срещу която ние нямаме никакви права, но която има пълни права срещу нас да прави каквото пожелае.
Срещу нас не се извършва несправедливост, защото Бог не ни дължи нищо, не е получил нищо от нас и не ни е обещал нищо, освен това, което му е угодно и е пожелал. Така че е време да се поклоним не на твоите корикийски пещери, а на истинското величие в неговите страшни, чудни, неразбираеми съдби и да кажем: Твоята воля да бъде на земята, както е на небето. Никъде не бихме били по-безразсъдно непокорни, отколкото когато престъпваме и спорим относно тези неизследими тайни на неговите съдби. Ние твърдим, че показваме невероятна почит, когато изследваме светите писания, които Бог ни е казал да изследваме. Но ние тук не изследваме тях. Това, което правиме, да се опитваме да изследваме самото място, където Той ни е забранил да изследваме, с безкрайно безочие, да не каже богохулство. Не е ли безочливо да се опитваме да съпоставяме напълно свободното предознание на Бога с нашата свобода и да сме готови да отречем Божието предознание, ако то не ни дава свобода и ако ни налага неизбежност, и да казваме с най-богохулните противници: защо още обвинява? Кой ще противостои на волята му? Къде е Богът, чието естество е доброта само по себе си? Къде е този, който не желая смъртта на грешника? Дали ни е създал просто за да се удоволства в мъченията над хората? И тем подобни, каквито чувства осъдените в ада ще вият през цялата вечност.